Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Сега при мен е доктор Татяна Илиева. Добре дошли. Добре, радвам се да ви, видя. Много зрители ще си зададат въпроса защо ви поканихме, но много малко знаят, защото вие така не се афиширахте активно, че сте съпруга на доктор Емил Георгиев. Инициатора, Емил Илиев, организатора, инициатора на фестивала Jazz Fest Банско. Навършва се една година от неговата смърт. Много бързо, много нелепо от така коварния коронавирус, но вие поехте щафетата от него. Преди да продължим разговора, искам заедно с вас да се върнем малко назад във времето, само няколко месеца преди да почине доктор Илиев, който бе тук в нашето студио, за да представим поредния Jazz Fest Банско. През 81-а година бяхме с Франц Йозеф Щраус, министър-председател тогава на Бавария, в Банско. Да. Той беше голям приятел на Банско. Неговия личен лекар, доктор Агиров, е от Банско. Той имаше и голяма клиника край Мюнхен, която продаде преди години. И той беше голям фен на България и на Банско. Да. И Франц Йозеф Щраус ни беше така убедил, че имаме една невероятна даденост, каквато са така наречената разложка котловина. Да. Между планините Рила, Пирин и Родопите, това поле, което е пълно с минерални извори, с всичко, и казва, вие имате тук невероятни условия, и зимата да правите ски спорт, и лятото да правите голф, и всякакви други спортове, и минерални води, за да правите балнеолечение, а само на 130-40 км вие Гръцкото море, което той 81-а година казва, тези граници няма да стоят така в Европа, както вие сега ги имате тук с въоръжени войници и така нататък. Това всичко ще падне и вие не знаете просто какво имате. Инвестирайте тук, за да го направите. Добре, доктор Илиев, един друг въпрос. Защо решихте да го направите август месец? Защото зимният туризъм е лесен покрай ските. Да. В смисъл, че хората идват да карат ски. Но лятото трябва да идват и да имат забавление. Принцип на всички големи курорти в света е да имат фестивали, да имат събития културни, с които да привличат хората. И джаз фестивалите, идете цяла Северна Италия, където така, или Австрия, или Южна Германия, или Франция, там е пълно с такива музикални събития, които всъщност правят интереса към тези фестивали. Защото, вижте, човек ще дойде в един курорт, ще постои, да, ще отиде сутринта в планината, ще вечерта, ще поспи първата вечер рано, втората вечер рано, третата вечер обаче ще му се иска нещо да чуе културно, да се забавлява. И по този повод аз имах там една клиника, която бях създал веднага след демокрацията 92-а година, край Разлог, там където е сега днес голф. Този комплекс, който е там, да. Той не беше никакъв комплекс. Тогава един грък беше взел... Да, един... но сега има доста... Да, но там беше в Бетоловото тази местност. Бех взел наел един хотел на един грък Евангел, бех настанил там мой персонал. И идваха и бях записан 2-3 години напред от немски и австрийски и швейцарски мои пациенти, които идваха да се лекуват. И за да ги забавлявам, аз трябваше да правя нещо културно. Добре, това беше доктор Емил Илиев. Един наистина невероятен човек. Целият разговор беше много интересен в това студио, но аз, доктор Илиева, искам да проведем един малък така разговор и да преминем бързо през тази една година. Какво се случи след неговата кончина? С фестивала. Благодаря ви, господин Колев, за поканата. Благодаря ви за вниманието на вас, на вашия екип и на телевизия Евроком. За уважението към паметта
на моя съпруг и неговото дело. Разбира се, за нашето семейство изминалата календарна година, от кончината на съпруга ми до първата година от неговата смърт, беше изключително тежка, изпълнена с какви ли не предизвикателства и бих казала много лични разочарования, защото не очаквахме, че бъдещата организация на Международния джаз фестивал в Банско няма да бъде продължена от екипа на доктор Емил Илиев, а ще бъде продължена от хора, които решиха, че могат да присвоят фестивала. Да, но чакайте, вие сте носители на името на фестивала. Да, с документ и решение на Европейско патентно ведомство от 4 август 2021 година. Лично аз, в качеството ми на правоприемник на фирмата на съпруга ми, с която той 23 години организираше Международния джаз фестивал в Банско, получих патента и всички права върху фестивала, което могат да излъчат. Ще ли го обърнали към камерата? Разбира се. Не, да, към камерата, да, така, разбира, да, се, вашите да камери. Колегите, да. Като аз... Задръжте още малко. Да, да, разбира, да, се. Да. Не съм донесла тук официалния рамкиран документ. Не, няма никакъв проблем. Да, а само това, което беше първоначално издадено от Европейско патентно всъщност, ведомство. Международният джаз фест Банско. Да, точно така. Е патентовано и вие сте притежател на този патент. Аз съм притежател на този патент, който е... А, искам да ви помоля за, да, нещо друго. Вие като притежател ще имате ли проблеми с общината в Банско, защото те миналата година мисля, че правиха фестивал? Вие ли бяхте в основата на организацията? Така, 2020 година съпруга ми организира 23-то поредно издание на Международния джаз фестивал в Банско. След това, през месец ноември, 2.5 месеца по-късно, той почина. Тази година в Банско се състоя Банско джаз фестивал, както община Банско с новите организатори на фестивала решиха да преименуват фестивала. Кои са те? Ами това е една фирма, която стои близко до общината и на която общината гласува вероятно някакво доверие. Занимавала повече от нашата фирма. Занимавала ли се тази фирма с подобен род? Не бих казала, че се е занимавала с организацията на толкова голямо по мащабите си музикално събитие, толкова обширно, с такова международно участие. Разбира се, фирмата има известен опит в организация на някакви много по-малки и по-скромни по размерите си и участието си мероприятия и събития, но те в никакъв случай не са с такава мащабност, насоченост, да не говорим с международно участие. Международният джаз фестивал Банско, който организира, който най-напред създаде моя съпруг и организира 23 години по един безупречен и блестящ начин, е създаден с една единствена цел. Нищо комерциално, единствено и само да се подпомага. Ето това, което вие чухте и в откъса, който показахте от неговото последно интервю за вашата телевизия, да се подпомага микроикономическото развитие и стабилност на, да, град Банско доктор през летния период. Аз разбрах нещо много, друго, да, от него, когато, да, той гостува тук, че първите фестивали, първите срещи са организирани с помощта на негов приятел, колега, доколкото знам. И община Банско е оценила това явление Jazz Fest Банско след няколко години. Може би не е съвсем точно това, което в момента коментираме, защото съпруга ми искаше да каже следното нещо. Как е възникнала самата идея за създаването и организацията на джаз фестивал в Банско. А всъщност той коментираше изказването на бившият министър-председател на провинция Бавария, Франц Йозеф Щраус, когато лично се познаваше, относно мнението му за това как в бъдеще
би трябвало да се развива този регион, тъй като той има всички дадености, природни, икономически, човешки ресурс, да може да развива един прекрасен, както зимен, така и летен туризъм. И в резултат на тази негова идея, съпруга ми е решил, че не е достатъчно само да забавлява своите пациенти във времето на техният престой в така наречената му условно частна клиника в хотел Бангел. Да. Сега хотел. Да не коментирам името. Да. Разбира се, към тогавашния момент. А че това нещо може да стане достояние на много повече хора, които имат отношение към изкуството, които искат да се докоснат до творци, които ще дойдат от различни краища на България, на света. И така се създава първото издание на Международния джаз фестивал Банско още на 8 август 1998 година. Но мога да ви уверя, господин Колев, както и зрителите на вашето предаване и вашата медия, че създаването, учредяването на Международния джаз фестивал Банско не е срещнало веднага активно разбиране и съпричастност, а напротив, да се даде изобщо старт за иницииране на това грандиозно музикално събитие, съпруга ми първоначално срещна огромна резистентност от ръководството на община Банско, от Общинския съвет. И му трябваше известно време да убеди тези хора, държавни служители, че каузата категорично си заслужава и ще донесе изключително много позитиви и международен авторитет за града, за община Банско, а да не говорим вече за държавата. Защото Международният джаз фестивал Банско е достигнал един такъв връх в музикалните събития в България, че направи от Банско джаз столица в нашата държава. Да не говорим, че това е най-големият джаз фестивал на Балканите. И както наскоро прочетох в юбилейната книжка по случай 20-то юбилейно издание на Международния джаз фестивал Банско, съпруга ми недвусмислено коментира, че основната цел е превръщането на фестивала в истинско световно събитие и това да може той, дай Боже, да надскочи известният в цял свят фестивал в Монтрео, Швейцария. Да, ние говорихме с доктор Илиев по този въпрос, но има и нещо друго, че тук са минали по негови думи тогава около 400-500 изпълнители, цитирам по памет. Категорично. Да. И тези изпълнители са работили или без, или пък на минимални хонорари. Не е точно така. Хонорарите на голяма част от изпълнителите, и коментирам западните, чуждите изпълнители, са изключително високи. Друг е въпроса, че моя съпруг имаше уникален талант да убеждава хората, да ги организира и да им каже, че България е една малка държава в Европа, която тепърва извървява своя сложен път на преустройства в всеки един аспект на обществено-политическия, културния, социалният живот. И че иска, и целта му е да се развива Банско за в бъдеще като културно средище. И точно по този повод, привличайки много силни световни имена, звезди в областта на джаза, той ще помогне по този начин, както на община Банско, така и на родината си. А той е роден и успяваше да ги убеди да дойдат за София, Софийската община, нещо правили по този въпрос. Съпруга все пак да бъде запомнено неговото име. Да, благодаря ви за този въпрос. Тъй като всички знаем Банско джаз фест, но много малко хора знаят името на доктор Илиев, освен специалистите, а то трябва да стане популярно. Много ви благодаря за този въпрос, защото той дойде изключително на време, защото вчера аз бях много приятно изненадана от това, което получих, и съм донесла един условно казано документ със себе си. Вчера беше учреден инициативен комитет, чиято цел е да се внесе писмо
до госпожа Йорданка Фандъкова, кмет на град София и до Общинския съвет на град София, с предложение в район Бъкстон, където е родната къща на моя съпруг, една от улиците да получи в бъдеще неговото име. Да се надяваме, че това ще стане. Дай Вашият Боже, съпруг амин. Имаше една друга идея, да се създаде голяма концертна зала в Банско, да, за да може това да се използва и за конгресни цели. Докъде стигна тази идея? За съжаление, тази идея в момента, до момента не е реализирана. Много бих се радвала, независимо от нашите настоящи или бъдещи отношения с ръководството на община Банско, тази идея да бъде реализирана, защото това ще донесе на града, на жителите му единствено и само изключителни позитиви и ще бъде едно ново място не само за развитие на един културен туризъм, но може би и на един научен туризъм, какъвто... Сега искам да ви предложа още един малък откъс от неговото гостуване тук в нашето предаване преди година и половина. Фестивалът е всяка вечер от 6 до 8 вечер и бил всяка година. Mm-hmm. Служете ги, 22 години до сега са проведени по средно 7 вечери. Това са 150 вечери. По три групи на вечер, значи са над 450, близо 500 състава са минали през Банско и те се увеличават със всяка измината година. Сега тази годишните състави, като ги включим, значи ще отидат към 500. И това са хора от цял свят, много известни имена, които сме канили. На Банско са били Соломон Бърк, един от колосите на сол музиката въобще. Били са Фреди Кол, брата на Нат Кинг Кол, легендарния музикант и певец. Били са много имена, изключително много. И това е именно удоволствието да бъдат забавлявани хората. Това е нашата цел. И Банско да се разраства като един елитен курорт, който трябва да става все по-голям и по-голям и лете и зиме. И естествено, аз непрекъснато така подканвам ръководството и обществеността на Банско да вземат да създадат условия за конгресен туризъм. Там няма никакви условия за сега. Тези залички, които има за по 400 максимум места и всичко, не са условия за един истински туризъм. Истинският конгресен туризъм трябва да има зали с 3-4 хиляди места. Искам ги да направят една мултифункционална зала, която да става и за концерти, да става и за големи конгреси, да има един голям конгресен център. Care of me. You're a real fine woman, and you know how to take care of me. That's why I believe forever together we should be. Този човек заслужава не само улица, заслужава по-голямо признание, защото той е един от хората, които събуждат духа към нещо наистина уникално. Да, така е. И точно в този ред на мисли, вчера въпросните културни, научни дейци, хора на изкуството, които учредиха този инициативен комитет за предложение на създаване, наименуване на улица в област Бъкстон на името на съпруга ми, имат идея в бъдеще, може би във връзка с 75 годишнината от рождението на съпруга ми на 16 октомври до година, той категорично да бъде включен в списъка на народните будители на България, което аз дълбоко уважавам и считам, че е абсолютно оправдано. Дано.
да. Това предаване да се гледа от хора, които биха подкрепили тази идея. Разбира се. И аз се надявам, че ще има много, но мисълта ми е и за нещо друго. След фестивала веднага започва подготовката за следващия. Работи ли се за издание, макар и в така корона-кризисни времена за 2022 година? Аз не мога да коментирам какво е в момента решението и личните ангажименти на община Банско към следващото издание на Международния джаз фестивал Банско, който те преименуваха Банско джаз фестивал, но по всички правила следващата календарна година е четвърт вековен юбилей всъщност на Банско джаз фест, на Международния джаз фестивал Банско, 25 години от създаването, учредяването и провеждането на това грандиозно музикално събитие в България. А нямам идея, тъй като община Банско не поддържа с мен контакти и нямам представа дали те ще продължат да организират фестивала. Защото имат претенции относно собствеността на фестивала, което мисля, че вече е абсолютно недвусмислено. А те без ваше разрешение не биха могли да го провеждат. А те са променили името. Те промениха името, но нека да бъдем абсолютно коректни и за всички ваши зрители, както и за останалите любители на джаза, приятели, да бъде ясно. Става дума за едно и също музикално събитие. Дали то ще бъде наименувано Банско джаз фестивал или Международен джаз фестивал Банско, това събитие е създадено по идея на моя съпруг доктор Емил Илиев преди 23 години и няма как да бъде друго събитие, освен Международен фестивал, създаден от доктор Емил Илиев. Аз ще призная, че община Банско прави съвършенно нов фестивал, ако те сменят датите на фестивала и, бих казала, до някъде дори локацията на площад Никола Вапцаров. Що не го направят? На Бъндарица, примерно, и не го направят през месец юни. Аз тогава ще приема, че те са направили един наистина нов музикален проект и няма да има никаква конфронтация и абсолютно никакви претенции, нито моето семейство към общината, нито те към мен. Един такъв проект трябва ти лични контакти. А тези градени през 25 годишната история на Банско джаз фест трудно ще разпознаят новите хора, които искат да го правят. Така че това са много особени неща. Това е невъзможно. Да. Искам да ви благодаря за днешното гостуване. И аз благодаря. Винаги сте добре дошли да говорим за Банско джаз фест. И сега ще се потопим в атмосферата на фестивала с един отказ от така една подборка, която ни предостави доктор Илиев, когато гостува тук миналата година в нашето студио. Благодаря. My baby don't care for shows.
babe don't care for clothes. My baby just cares for me.